не правят успешните трейдери. Използваш ли стоп или чакаш цената да се върне? Сега ще ти разкажа една история за клиент, с който говорих, който не приема загуби. Ситуацията е следната. Има баланс по сметката от над 100 000 долара и текущ баланс от под 10 000 долара с много активни позиции. Всички те са хеджирани, защото не може да приеме загуба. Беше депозирал 15 000 и смяташе, че е на печалба. А в същото време, ако той затвори всички активни позиции сега, той ще има 10 000 или ще е на минус 5. Искаше да му помогна да си изчисти всички активни позиции и да успее да изтегли над 100 000 долара. Без да осъзнава, че той всъщност е в по-лоша ситуация, отколкото ако сега започва със сметка от 10 000 долара. Защото всеки ден плаща слаб и има много активни позиции, които трябва да оправят. Разказвам тази история, за да разбереш, че понякога е по-добре да приемеш загубата и да продължиш напред с следващата успешна сделка. Харесай видеото и се свържи с нас за индивидуална консултация, на която да изградим план за търговия. Искаш ли да се научиш да търгуваш професионално? Сега имаш възможност да го направиш напълно безплатно. Включи се в giveaway ни в Instagram и спечели 12-месечна менторска трейдинг програма. Също така има и втора награда. Научи пълните условия и вземи участие още сега, като влезеш в профилът ни в Instagram.